това си ти. Какво са сторили с теб? Отвориха ми очите. И какво видя? Видях, че както има едно слънце, така трябва да има една истина. Един Бог. За да е добре на всички. Затова ли приготви дръвника? Дръвника приготви ти. Аз дойдох с протегната ръка. Исках да ти дам цялата долина. Да узнаеш, що е власт и сила. Исках да ви спася. Да ви изравня с другите. Да станете хора. А вие се опитахте да ме убиете. Не разбрахте ли, че не се боя ни от рани, ни от смърт? Само мъртвият не се бои от нищо. Сигурно зато и не се боиш страхине, защото си отдавна мъртъв. Пресекли са ти корените и стърчиш и съхнал. Последният ми корен отсекохте вие, когато брат ми вдигна нож срещу мен. Ето. Като прекарам ръка. Нищо не усещам. И в душата ми е същото. Ни брат, ни сестра, ни свой. Нищо. Служи чалмата, ако не искаш да превърне Линдения в гробище. Ти, на мое място, щеше ли да я сложиш? А ти, като знам, че си по-твърд и от кремък, ти на мое място, щеш ли да пожариш някого? Да. Баща си. Добре. Щом си толкова жалостив, да видим, ще пожариш ли сина си. Буди го. Ага. Пусни момчето. Моля те, Ага. Изхвърлете този глупак. Почвайте. Чалма! Чалма! Дайте чалма. Отвържете го. Чалма! Кажи, един Аллах и Мухамед е негов пророк.
Стой! Обещах на баща ти, че всеки от неговия род ще начертае кръст и ще плюе върху него. Чертай. Плюй. Плюй. Убиха тате. Убиха всички.